пет. Пъх. Няма оцеляване без малко шмрък. Що пред погледа ми толкова замъглено, като дилъра ме увери, че това е бело. Или май са екзотични химикали, возят се при филтъра на таксиметровия Хюндай. Идват ми на гости в намален състав, 0,7 с пакета, това е несериозно, брат. Седя си и пукам по маса, да чукам, но съде гостира лайното му се излиза. Винаги внимавам като си купувам грам. Грам ли си купувам или не е точно грам? Ако не е точно грам, мога ли да знам? Дилъра ме щави или кантара ми е преебан? И кво ка дилъра ме щави, пак си трая. Кучетата сме така, ядем една и лаем. Колкото и да е разредено сладкото, душата най-обича да се къпе в блатото. Седя си и пукам по маса, да чукам, но съде гостира лайното му се излиза. Той ми вика, май му фанах цаката. Взимаш 3 пъти по 2 от Занакса. Ако се събудиш, се събуждаш нов човек. Ама искат ли ти проба по-добре, отказвай лек. Наспивам се, тренирам, ям добре. Вода от планината, пости и студени душове. Всичко това се прави, за да бъда жив и здрав. И още дълго време прахчета да консумирам аз. Седя си и пукам по маса, да чукам, но съде гостира лайното му се излиза. Обичам да пукам бастуна, да лъскам ченето вибрира. Гъзът ми изригва. Седя си